Добър ден на 6 май понеделник. Гледате новините на канал 3. Аз съм Яна Мойсеева. Днес е Гергьовден, празник на българската армия. Навършват се 99 години от първия военен парад. И така отбелязваме Деня на храбростта и празника на българската армия. По традиция той беше честван във всички гарнизони в страната с различни прояви. В София тържествата започнаха от рано сутринта. Тържественият водосвет на бойните знамена и знамената светини беше отслужен от мелнишкия епископ Герасим с молитвеното участие на патриарх Неофит пред паметника на Незнайния войн. Армейските знамена бяха поръсени със светена вода. Час по-късно на площад Александър I се проведе и традиционния военен парад. Той започна с поздрав към строените бойци от страна на президента и върховен главнокомандващ Румен Радев, който приветства и всички по повод празника. Малко са държавите съхранили своето име, вяра и език през многовековни превратности и изпитания. И ако днес България е една от тях, т.е. защото нашият народ е изпитал и осъзнал необходимостта от единството на меч, дух и слово. И в най-тежките дни на изпитания, когато други са бягали от отговорност, българският войник е бил последната саможертвена преграда, защита на държавността. Да отдадем дължимото на всички българи, които воюват за истината, въстават срещу произвола и застоя и отстояват демокрацията. В тях е надеждата за една по-справедлива, по-човечна и просперираща България. Чест и слава за българската армия и за всички храбри българи. Честит празник на хората с погони. Да живее България! За славата на българската армия! Ура! Парада взеха участие 1000 военнослужащи от различни формирования на въоръжените ни сили, 48 верижни и колесни бойни машини на сухопътните войски и зенитно-ракетните формирования на военно-въздушните сили и 10 вертолета и самолети от състава на военната ни авиация. Кулминацията на събитието беше ретротехниката от периода на Втората световна война. И тази година гражданите са доволни от парада за Деня на българската армия. Това заяви военният министър и лидер на ВМРО Красимир Каракачанов пред камерата на канал 3 след тържествения водосвет на бойните знамена пред паметника на Незнайния войн. Той честити празника на всички жени и мъже в униформа, както и на ветераните, отдали своята младост в служба на България. Взети са мерки нашите военни линии за пръв път всяка година правят паради, както виждате. Знаете, че винаги има недоволни, затова ви задавам това. А, не, специално от парадите на армията винаги има доволни. Особено последните две години, откакто правим парадите по-големи, по-тържествени, изкарваме и авиация, не само сухопътни войски, виждате, че хората са доволни. Също така,
стартираха трите проекта за модернизация. За самолетите, за изтребителите, за корабите и за сухопътни войски, новата бронирана машина за пехотата. Така че много се направи. Благодаря и на премиера за доверието, благодаря и на финансовия министър за разбирането. Както знаете, той е като ротния старшина. Ако той каже, няма проблем, за сега всичко е наред, надявам се до края на мандата да свършим работа. Кога ще участва F-16 в военен парад Бок 70? Преговорният екип заминава на 7-ми, утре. Той се състои от трима заместник министри на отбраната, на икономиката и на финансите и експерти, разбира се. И ако успеем да постигнем с нашите колеги от Съединените щати приемливи цени и приемлив механизъм на плащане, мисля, че надявам се, разбира се, делегацията като се върне да донесе добри новини. Най-вероятно 2021-2022. Това, което сме разговаряли с колегите от САЩ, е, че ако сключиме договор, 3 години след сключването на договора ще имаме 8-те нови изтребителя. Втори ден от посещението на папа Франциск у нас. Още вчера Светия Отец наруши протокола и се разходи сред хората, а днес всички, които искаха да се докоснат до него, можеха да го направят в Раковски. Папа Франциск даде първо причастие на 242 българчета от най-голямата католическа общност у нас. Светия Отец отслужи света литургия в църквата Пресвето Сърце Исусово в Раковски, а след това в другия храм в града, Свети Архангел Михаил, се срещна с стотици вярващи. Вие, скъпи деца, дойдохте от всички кътчета на тази земя на розите, за да участвате в днешния възхитителен празник. Сигурен съм, че никога не ще го забравите. Това е вашата първа среща с Исус и първо посвещаване в Неговите тайнства. Виждам, че сте облечени с бели туники. Това е важен белег. Вие сте облечени празнично, защото първото причастие е преди всичко празник, в който възхваляваме Исус. Той винаги ще остане редом с вас и ще ви подкрепя. Първото причастие наистина е едно свето тайнство, но то няма да е последно за вас. Помнете, че Исус ще ви съпровожда винаги. Пожелавам ви днес да се положи началото на един живот пълен с щастие и радост. Dio è nostro padre. Да кажем заедно, Бог е нашият баща. Исус е нашият брат. Църквата е нашата майка и нашето семейство. Ние сме приятели. Не така ли е? Врагове ли сме ние? Не. Ние сме братя. А нашият закон е любовта. Исус вече е в сърцето ти. Да. Какво усещаш в момента? Какви чувства напира теб след това, което остана в храмовата? Малко, не знам защо, притеснена, но и много радостна в същото време. И не знам как да го опиша с думи. Този ден по какъв начин ще остане в съзнанието ти? Кое е нещо, което ще помниш винаги от това, което остана в църквата преди малко? Ами как? Той ми даде хлебчето и как точно ме погледна. Това. Какво най-много те впечатлява в папа Франциск? Ами, добротата му към хората. Какво почувства, когато се приближи до него и какви чувства в момента изпитваш ти? Радост. За вас какво означава това, че вашият син преди малко получи първо причастие? Това е огромна привилегия за нас и за моето семейство.
да получи първото причастие точно от Светия Отец. Това не се случва всеки път. Това е един огромен празник, би казала, за семейството. Вие някога представили сте, че това нещо ще бъде възможно? Папа Франциск ще дойде тук. Нещо повече, вашето дете ще получи първо причастие лично от него? Не, никога. Жанет, какво е нещо, което винаги ще си спомниш от този ден? Че съм взела първо причастие с папата. Какво чувстваш в момента и какво беше чувството, когато се приближи до Светия Отец? Радостно. Някога представил ли си, че ще получиш първо причастие, при това не от кой да е, а от лично самият папа, папа Франциск? Не, не съм се представила. Предполагам, това е първа среща на вас с папата. Емоциите, които напират във вас? Не описувам. Радваме се много. Кажи ми, кое ще е нещо, което ще помниш винаги от този ден, от тази паметна дата за теб, 6 май? Когато папа Франциск говореше за Исус и че той е близко до нашите сърца. А за вас какво означава това, че вашето дете днес получи първо причастие лично от папа Франциск? Когато научихме, не сме спали от вълнение. А какво трябваше да прави тя, за да стане част от това събитие днес и да си спомня този ден до края на живота си? Ами всъщност като цяло е всичко, нали, което трябва да знаят. За Библията изучаваха молитви, песни, как да се изповядат, 10 Божи заповеди, в които не трябва да, какво не трябва да правим, че трябва да прощаваме на ближния си. Всъщност те много това учиха и тя показваше и на своите съученици какво трябва да прави, какво не трябва всъщност. Вярвам, че Исус е във всички ни и трябва да вярваме, че сме добри хора. Наистина. Всичко от днешния ден очаквайте и в централната ни емисия в 18. Хубав следобед до тогава.